Знаеш ли кой българин изкачи Еверест и остана завинаги там? Историята, която не смеем да забравим, сега започва. На границата между живота и вечността има място, където само избрани стъпват. Христо Проданов, българин, вечен. Първият българин изкачил 8000-ник, Лхотце. Първият българин изкачил Еверест. – 1981 година. Върхът Лхотце. 8516 метра. Поглед насочен към небето. Воля по-силна от студа. Тогава България за първи път влезе в клуба на 8000-ниците. Ще направя всичко възможно да се стъпя на Еверест. Но най-огромното ми желание е нашата експедиция да завърши успешно. Да завърши успешно не само с изкачване на кой да е от нашите алпинисти, но всички живи и здрави да се върнем в България. 1984 година. Христо изкачва върха на света. Еверест. Без кислород. Без помощ. Първият българин направил това без кислород. И първият изкачил се от западния гребен. Нице, ти си голям мъж си ти! Не заспивай, ти си българин! Всичко е окей! Към тебе тичат хора! Хора тичат към тебе! Моля те, не заспивай! 155-я човек стъпил на върха на Еверест, но никога не се върна от него. Планината го прегърна завинаги на 22 април. Христо Проданов, герой на Народна република България. Някои хора не слизат от върха, защото самия връх ги избира. А ние никога няма да ги забравим. А вие? За кого бихте тръгнали към върха без гаранция, че ще се върнете? Това видео е в памет на един велик българин. Поклон! Аз съм Илея Нова. Последвайте ме, ако вярвате, че човешкият дух може да изкачи най-невъзможния връх. Ще ви разказвам истории, които не се забравят.